Понякога усещам тежест, която не мога да обясня. Мисли, страхове или модели на поведение, които сякаш не са мои. Започнах да се питам, дали тази тежест не идва от моето семейство. Родовият дълг, невидимото бреме, което носим от миналото на нашия род. Тайни, болки, травми, мечти, които не са били осъществени. Те се предават през поколенията, не защото някой го иска, а защото така работи душата. Понякога живеем нечий чужд сценарий, повтаряме истории, които не са наши. Но родовият дълг не е присъда, а покана. Да погледнем назад с разбиране и любов. Да разпознаем това, което не е наше и да го върнем. Когато осъзнаем родовия дълг, можем да го трансформираме. Избирам да се освободя и да обичам рода си, но и да бъда вярна на себе си. Понякога усещам сили, които не разбирам. Нещо по-голямо от мен, което ме движи напред или ме спира. Започнах да се питам, носи ли в себе си нещо повече от личната си история? Родовата енергия е пулсът на поколенията, преминал през телата и сърцата на всички преди мен. Тя е енергията на моите майки, бащи, баби и деди. Техните преживявания се отразяват в мен, в начина по който обичам и мечтая. Тази енергия може да бъде сила, да усещаш подкрепа зад гърба си. Но може и да тежи, да носиш болка, която не си преживял лично. Когато започнем да разбираме и задаваме въпроси, тази енергия се променя. Ставаме мост между миналото и бъдещето. Имаме силата да трансформираме. Родовата енергия е духовно наследство, връзка на душите. Когато я почитаме, ставаме по-свободни и свързани. Аз избирам да бъда част от тази енергия и да я водя напред.